Много жени имат червени флагове, които могат да съсипат живота на един мъж, ако той не им обърне внимание. Слушай, без значение колко е красива и сладка една жена, това не означава, че тя не може да бъде токсична. Ако ти игнорираш тези червени флагове или си прекалено егоистичен, за да искаш да научиш за тях, те ще те сринат в бъдеще. Днес ще си поговорим с теб за 6 червени флага у жените, от които трябва да се пазиш. Номер 1. Имат мъже приятели. Когато жена има мъже приятели, е време да се отдръпнеш на страна. Хората могат да го нарекат това ревност, но не ги слушай. Жените и трансджендерите поради някаква причина не разбират какво не е наред с това, но причината е понеже те не разбират от мъжката и женската динамика или се правят, че не я разбират. През миналото един мъж никога не би позволил на своята жена да има мъже приятели. Аз не бих си представил как въобще е възможно да оставя жена си в група с мъже, които дълбоко искат да я чукат, но се правят сякаш няма, защото се правят на добри момчета. Запитайте се какъв е смисъла един мъж да има жена приятел. Точно така, защото дълбоко иска да прави секс с нея. Същото и при жените. Когато една жена излезе със своя приятел мъж, тя само чака перфектния момент да му се нахвърли като хиена и да правят неща заедно. Другия вариант е, че само използва своя приятел мъж в нейна изгода, като например да я кара насам натам, да й дава пари или да я защитава, възползвайки се от всички плюсове от това фалшиво приятелство, без да дават нищо в замяна. Не позволявай на модерния свят да ти промива главата, за да си мислиш, че мъжете и жените са еднакви и могат да бъдат приятели. Номер 2. Много сексуални партньори. Никой мъж не иска жена, която е спала с прекалено много хора. Модерният женствен свят, в който живееш, ще ти каже, че трябва да имаш уважение към жените без значение какво са направили. Но всеки мъж ще се отврати от това да знае, че дадена жена е спала с целия град. Защо? Защото жените трябва да запазят стойността си, а мъжете трябва да създадат стойността си. Доказано е, че колкото повече партньори е имала една жена, толкова по-трудно ще й бъде да създаде здрава и стабилна връзка с друг мъж. Номер 3. Има нискокачествени приятелки. Тя в момента може да не е възвратно момиче, да не ходи по дискотеки и да не спи напред-назад с различни мъже, но ако нейните приятелки са такива, и тя ще се превърне в такава. Ти си средното на 5 човека, с които прекарваш най-много време. Това е непроменим факт. Друго няма какво да кажа по въпроса, освен да видиш какви са нейните приятелки. Ако те са каквото не трябва, и тя най-вероятно не е. Номер 4. Тя е фен момиче. Представи си твоята приятелка да започне да полудява, защото иска да докосне на някой известен рапър краката по време на концерт, или че слага плакати на него из цялата и стая. Този червен флаг ще даде на мъжете 99% лошо предчувствие. Това предчувствие не изкача без причина. Ако жена ти прави това, тя вярва, че има друг мъж, който е по-добър от теб. И ако тя има възможността, ще те напусне при първа възможност, ако този мъж покаже интерес към ней. Ако една жена не е твоята най-голяма фенка, то най-вероятно тя е на някой друг. Номер 5. Проявява неуважение към теб. Вика ти, подиграва ти се, псува те. Ако ти позволяваш да се държи така, тя ще изгуби още по-голямо уважение към теб и ще започне да се държи още по-зле. Ако тя не те подкрепа и се подиграва на твоите цели, тя няма място в живота ти. Всеки път, щом прояви неуважение към теб, ти трябва да й покажеш, че това не ти харесва. И ако тя продължава да проявява неуважение към теб, ти ставаш и се махаш. Номер 6. Иска да е център на внимание. Много е отблъскващо, когато жена иска да бъде център на внимание и иска да бъде забелязана и гледана от хората. Ако тя се опитва да говори повече от теб в социални ситуации или се старае да говори по-шумно, тя не само, че се старае да бъде център на внимание, но и се опитва да потисне твоето мъжество. Това не е знак за женственост. Женствените жени знаят как да бъдат играч 2. Те знаят как да седнат на трона и да слушат внимателно другите, без да се правят на шефки и да викат. Между другото, в света, в който живееш, всичко е въпрос на психика. Затова ми покажи малко психика
психика и любов и ми дай лайк и се абонирай за канала, за да мога чрез видеята, които правя, да помогна да развиеш своя герой в реалния живот. До следващия път и чао!